Разказвам на Галя Щърбева за Ивайло Пенчев. Сега към нейната поредица да хванеш гората, която е история на българо-съветската дружба на територията на едно родопско село. Точно, кои са твоите хора? Става въпрос за Маринела Николай Шаронови. Той е московчанин, четвърто поколение, с апартамент в центъра на Москва. Тя е софиянка, родена в Плевен, но живява през целия си живот в София. Той работи в Болшой театър, художник, артистичен човек, сценограф, много интересен, аристокрация, руска, бухема. Двамата обаче се срещат, освен че намира любовта в България, той намира и къща. Но не от типичните руснаци, които си купуват апартаменти в Слънчев бряг и Варна. Решава да си купи къща в едно тотално забито родопско село с 5-7 жители. Женят се, защото допреди това той имал проблем с визата. Трябва да бъде 3 месеца в София, 3 месеца в Москва. Женят се, решават този проблем и се преместват от 3-4 години. Живеят в родопското село Кремене, което е много интересно. Но наистина има 5 жители. Живеят и с кучетата и котките. Много хубаво село, между другото, защото въпреки, че има 5 жители, има църква уникална, много красива. За тия 5 жители? За тия 5 жители. Музей импровизиран, магазин. Въобще живота си кипи там между тия 5 жители. И те се чувстват изключително добре. Москва и София в родопското село Кремене. Кремене. Да ги видим. Мисията в големия град си я приключи и го обърнахме на спокоен живот. В това село реално са пълни 4 къщи. Нямаме 10. Нямате 10. Нямаме 10. Ето в тая къща, другата седмица, идва една Люба от Санкт-Петербург да я купува. Следователно, това площадче тук пред къщата ще се казва Петербург. Тази улица, на която е нашата къща и ето тази къща, тя също е на руснак, двамата са от Москва. И това е улица Москва. А долната къща, аз ще ви я покажа сега и нея, я купи една невероятна дама, професор Ивона Даскалова. Там вече ще бъде софийска територия, то си от София там. А нагоре, към Димово, махалата, там живее един французин от Тулуза. Там вече е улица Тулуза. Значи селото се съживява. Селото се съживява. Има хора, които искат да дойдат, да си купат една къща и да се погрижат за нея, да я направят обитаема, защото погледнете за какво става въпрос. Тук всичко се руши. Това е училище, в което е имало над 150 деца. О, Диньо! Къде бе, Диньо? Айде, Решот! Айде, идваме на магазина! Не! Ти как се озова тук? Всъщност любовта ли те доведе? Ние се запознахме в Смолян на гости. След това Николай ни покани да дойдеме на гости в Кремене. Как да ти обясна? Запознахме се, видяхме се и повече не се разделихме. Беше като провидение. Не е нещо, което съм търсил умишлено. Мой приятел в Москва, който се занимава с недвижими имоти, ми показа интересни неща от България. Аз съм от тотално различна сфера. Художник съм и никога не съм се занимавал с инвестиции и имоти. Просто се поинтересувах в интернет и видях някои места в България. Такова убежище не мога да си купя в Русия. Да си имам мой собствен свят, като този тук, в това родопско село в България. Просто си купих билет и дойдох да огледам. Тази къща беше снимана ужасно в един сайт, с външна туалетна, страшно беше. Последното място, което видях, беше това. Разгледах селото, беше дъждовно, когато видях гледката, ме обзе едно спокойствие, стана ми хубаво и си казах, това е моето място. После се запознах с Маринела, оженихме се, това също беше провидение. Така получих възможност за дългосрочно пребиваване. Защото преди ми беше нужна виза и можех да оставам тук само по 3 месеца.
Как те убеди да останете тук? Ние живяхме в София доста време. 4 години. Аз си ходих на работа. Той си работеше, както и сега си работи от вкъщи. И в един момент той ми казва: аз, ако съм искал да живея в София, щях да си купа дом в София. Искам да отиваме да живеем в Кремене. И то беше и подходящото време, защото реално аз вече нямах ангажимент към сина ми. Той си завърши, пое си пътя, започна си работа. Някак си вече аз мисията в големия град си я приключих един вид. И го обърнахме на спокоен живот. Николай с нищо не променя неговия начин на живот в работа и така нататък, освен че живее на чист въздух и на спокойствие, докато при мен е абсолютно всичко. Вече не си на работа, имаш грижа само за къщата и започваш да живееш като една селянка истинска. Започнаха да ме учат бабите. Сега ще засадиш това, сега ще засадиш онова, и като започна едно градинарство и толкова хубаво, домати, краставици, грах, боб. Дори когато бях в Русия, като бяхме пролетели, кога беше непълно последния път, аз от Русия си донесох семена да си съда тук. Аз просто го купнех, този живот. Какво работеше в София ти? Радиа, агенции, списания и така нататък. Реклама. Стресът голям ли ти беше? Аз не съм човек, който се стресира лесно. Но не ми беше комфортно. Докато сега ми е екстра. Това е здравната служба. Ето сега, тук виждаме едни журнали. 79-та година. Ето, това са виж, пациенти. Това са пациенти, да, идвали. Диагнозите, абсолютно всичко. Тук са една паднала атомна бомба. Срок на годност, 78-ма година. Препарат за глисти. Едно време. Mm-hmm. Значи, имало е някаква профилактика. 45-та година. Стига, бе. Да. Ето. И така. Срещу. Много е тъжно. Много. При Николай обаче много интересно. Идва от един космополитен град, Москва, в едно тотално забито село. Как се получи тази промяна в теб? Въпрос на характер. Големите мегаполиси са удобни за живеене до определена възраст, когато правиш кариера, изкарваш пари, но аз никога не съм бил типичният градски човек. За мен е важно да живее нормално и достойно. Никога не съм имал амбиции за още и още. И така се чувствам в хармония със себе си. Аз обожавам природата. Това ми носи емоция. Имам художествено образование. Винаги съм се занимавал с театър. Имам много спектакли. Работил съм като сценограф в различни театри. Занимавал съм се и с дизайнерски проекти, с живопис. Работех и с Болшой театър през 90-те години. Изкарах доста време там. Имам доста постановки в биографията си. Правил съм поне по 4 постановки на година. Но това е работа, която ти можеш да правиш и от тук, така ли? Точно така. Ти също си бил в така доста артистични среди, бухемски дори. И изведнъж пожелаваш да напуснеш тази среда. Кое беше това, което те накара? Когато си млад, всичко ти е интересно. Но с времето осъзнаваш, че това не е достатъчно. Русия е огромна държава. Аз много съм пътувал в цялата страна. От Ленинград до Магадан. И хората са много различни. Не мога да говоря за руснаците като цяло. В Сибир много харесвам хората. Там е била изпращана интелигенцията. Но, например, московчаните са един тип хора. Тези в Петербург са различни също. Но като цяло градските хора си приличат. И в България, и в Русия те гледат еднаква телевизия, слушат еднаква музика. Има един универсален менталитет. Хората, които живеят тук в Родопите, обаче са различни. Много приветливи, много открити и дружелюбни. Те много се зарадваха, когато ни се появихме тук, цъфнахме. За винаги, за постоянно. Наистина можеш да разчиташ на хората. Ето сега, ние заминаваме утре, няма да ни има една седмица точно. Кучетата и котките ще ми гледа Данчето, съседката. Здравейте! Ето е Данчето. Здравейте, здравейте и добре дошли отново. Тя е продавачка в магазина. Може ни... Моля, заповядайте. Приятел.
Това е кореняка на селото Хари. Здрасти. Хари, на колко години си? 54. 54? Е, Данчето вика, че си на 60. А? Аж каква жилетка е? Цигарки искаш ли? А? Искаш ли цигарки? И една водчица, а? А? И... Това ли? Това е. Чеки. Един. Кой най-много се купува? Мастиката. Мастиката? Това е клуб, който едно време е било като пивница. Събрани са много неща. Даже от селата идват и носят тук разни вещи, които се съхраняват като в музей тук. А ето сега, например, това последното, което го донесе, е фуния и тъпкач за сирене. Дарени от Симо Шукеров, 19.10.2017. Ето, дойде, донесе го и го оставихме тук. Промени ли се живота ти от това, че се събра с руснак? Освен, че кучето се казва Чебурашка. Когато видиш някой, това с влюбването и с любовта от пръв поглед си е много вярно. Когато си на 18 години, по един начин се случва. Когато си на 30 по друг начин, а когато си вече на 50, тогава по съвсем друг начин. Той е много интересен човек, Николай. Няма как да не се влюбиш в него. Много е талантлив и не знам, аз поне мога да бъда влюбена в някой, от когото се възхищавам. Тук сте по 24 часа заедно. Да, даже и повече. Повече. Излизат повече. Ами, знаеш, удивително ни много добре, абсолютна хармония. Имаше ли периоди, в които ви беше по-трудно, карахте се повече? Ние не сме се карали. Ма и гавкали с тобой или не? Това ви взехме много. Има ли за какво да се карате? А чом, май? Последния път се скарахме, защото публикува една моя недовършена работа във Фейсбук и се ядосах. Не съм я бил. Имаме църква, която е на 121 година. Ето сега ти ще отключиш черквата. Аз ли? И ще си намислиш желание. Как попадна този ключ в тебе? Всъщност ти си човека, който това е за църква. Реално да. Реално аз приех грижата от ето тази Дана. Бог да я прости. А тя държеше едно време ключа тук. На църквата беше тук ключа. Това лято направихме венчавка. От колко години не е имало венчавка тук? Повече от 50. Вие сте първите, които... Ние сме първите, които се венчаваме толкова години. Това ми е един букет. От сватба? От венчавка. От венчавка. Да. А успявате ли се събирате по празници тук повече хора в църква? Еми, ние сме само две християнки. Как да се събираме? Знам, че този ден на Йорданов ден цяла процесия беше. Трима човек на църква. Промени ли се като човек, както живееш тук? Да. Много по-спокойна станах. А това ми е напълно достатъчно. Аз, нали ти казах, исках да си се венчая с родопска дреха. Ето го шала, който ме бяха забранили, защото аз не знам как се прави. И ето го. Абсолютно автентично погледни. Ето го шала така. Ето бе. Това е кинарено, автентично е, такано е. Ето, подарявам ти го. И много ти благодаря, страхотно. Някакви неща там си направиш. А това вече са си миндили. Ми да, престилки са правили. Ето така, штрак и престилка. Как реагираха близките ви на това ваше решение? Моите родини и приятели в Москва ме познават много добре. Знаят какво съм търсил и за тях това не е изненада. За тях беше нормално. Но тук не е като да сме на самотен остров. Винаги можем да пътуваме и да се връщаме. Както и за мене. То си дойде, някак си просто така си дойде. Съвсем по-естествен път.
Ти си градска жена обаче. Години наред си била в града. Ими аз съм градска жена, обаче ето на, виждаш ли, аз ти казах, явно тая, която се съм я природила и била някоя родопчанка, такава здрава, здраво стъпила. Утре се прибирате в София, какво е усещането ти? Още от сега ми е нервно, защото имам неща да свърша и с София. Не мога да си представя какъв ще бъде трафика. Неприятно е обаче за 3-4 дена затваряш очи и край. Докато ако съм била на една ваканция 2 седмици и се прибера, тогава вече знаеш, че това ти е. Това ти е. Той е като кръст. Носиш си голготата да живееш и да работиш в София. Защо? За да изкараш едни пари, които веднага ще ги похарчиш. Такъв е живота на цивилизования човек. Ето, това е Боб. Най-голямото ми зърно беше 3 см. Това е собственоръчно. Това е мой. Ето го. Никичка, иди сюда. Българската храна и кухня е уникална, натурална, а киселото мляко и сиренето... Домаците ми стават фантастични. И така им се радваме. Коля, помниш какой урожай у нас бил? И как вкусно! Е, чак пак толкова и на съседите и бяха добри. И много смешни... Съседи тоже хороши. Откъснем два домата, звъниме на свекъра ми с Москва. Имаме домати! Во-первых... Иска ми се нашето село да стане по-многобройно, да идват нови хора. То вече се получава. Има все по-голям интерес. Вече имаме нови съседи. Наши приятели от Санкт-Петербург скоро купиха къща тук. Лека по лека се образува една общност. Като живеем заедно и си говорим, така се раждат и съвместни идеи и проекти да развиваме това място. Така се получават нещата. Иска ми се тук да направим едно творческо средище. И колко човека имаш, които чакат да купат къща тук? 4 човека проявяват интерес да купат имот тук. Има търсене? Има търсене, няма да. Продавачи? Няма продавач. Веднага правя връзка между тях и собственика. Тук не мисли за брокерстване, няма такова нещо. Правя директно връзката, за да се населят къщите, да има хора тук. Да има, това ли да ти са... мечтата? Това ми е мечтата, да. Да станем повече. И да идват през лятото внуците. Знаеш колко е хубаво? Довиждане! Заповядайте отново! И ето това се казва да хванеш гората.